Знаеш, както е моите, някой че чукнеш добре. Моите е добре и неговото е добре, даже там нищо пак. Пак като това удар, малко даже гледай, отпред там ето го първак. Кой е моя? Чак. Боби, Джими, видал, капитан Ебата определя събитието. И то снимаш, знаеш някой... Първак ли сме? Не мога прецена. Лата. Дай в педи и курове да мерим. Имаш рулетка. Болка, ти по-едно си инженер, Бата, това за теб е по-удобно. Значи, не, обратно. Значи, От центъра на не, от тук до тук. Не центрува. Хило. Нико. отиде на 33. 33. Тук се мери. Тук от... Да? Може да пипам куче. Може да разбира се, той е добродушно. Естествено, става въпрос за 3 мм. Нико, да? 3 мм въжат също. Нико. Да обича тук, Паскале. Да, дай ми рулетка. Той я премести. Кой е вътре? Ами той я премести. Не, да си преместим, кой ще пити? Не. Бил с 3 мм, ако щете вервайте. С 3 мм ние вбиеме. Ако искате да вервайте. Аз мисля, че ти вземе мер, ако го правиш. Вземе мер. Това да лък. Барта винаги има. Мога да. Какво тройка сте? Макала? 3-1. Оу, не бе! Не бихме вас научили. Калине, който предизвиква равенството продължава. Така че вече няма равенство. Вече няма значение. Да го изшувай! Яу! Пак ли съм аз? Аз съм най-далеч. Това пътя машина, бе, брат. Его, това мост спорт. Гледай го сега. Тук! Ай, бе, браво! Манка! Браво, чакай, няма вече. Почвайте! Джиме! Да! Ти нямаш негри. Селиш да продължиш това топче. Колко остана сега? Да? Ако му удариш мене, ама мен ще лета. А тая е наша, така ли, добре? Това е ваша, да. Иначе направим много съм трибек. по-близко Аре му че да играме. Няма да би... Това са нашите топки. Бей по тройката. Бей по тройката. Който да блъснеш, ще приближиш наш. Ето по целия живот. Абе дай му да си играе тук да взима точки, бе. Пластирай си, брат, пластирай си вътре около кошонета. Джими, аз съм най-далеч. Сега като бутна топче ще става първи. Сега ще видиш, де. Няма да го бутна. Няма. Гледай. Това си е бързо. Това си много бързо, знам. Виж се, че това топките. Нищо.